može. Zdravo, pa da je pa male. Živo i zdravo. Vladima! Ti si svirka ovo će dobiva? Možete rubljina će dobiva? Tačka je. Sando, aš se došli. Male sanije, kako? Zdravete, zdravete, jako je. Ti vam prešli za mene? To je pa kukavi, ja? Brazno. Ne veš za kranstvo, da znaš. E, ne, aš za mene, ako vas nemaš nikom. Nemaš, to je zina da bedanstvo. Vodi šanka, večer zapiše, imam kapet. Ajo? Ти ви да ве на камерата? Здравей! Ще бе свето! Тя ти не си казвам, зала съм! Е, дурнашто, ти ще не идем те! Е, олдо, олдо, олдо! Čekíš, že je pod zelčou. Čo bys na to? Čekaj, no prosím, ale. Čo bys na to? Já jsem povrtal, ale na to. Cigali, tam byli, ty jsi jenom čekat, ty jsi jenom. Alo, madam. Pica, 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 pica. O bom tema, Ти не събваш на мош, па нищо на това нали. Монтаж. Застани тук като момчето да ви права тук. Явиш тук какъв принц има. А така, а тъй. Вие помеши ги, тя ви съм са ух ти бол. Я застанете така, как за снимки. Ади. А, така. Еми, ти би, е вас двамата. А кой ще е? Чакай първо на вас двамата там. Ей, ей, да се оправи. Май на табир. Добавено е лад. Айде, утре деца, като за снимка. Я малко точно пъти. А така, Булгарищата гледа хителя свят. Целия свят, нали? Най-главната клечка, нали? Чачко, много се пъча. Абе, бе, ти снимките на диска ги направи? Да. Ма от дома, нали? Да. Ама, как ги направи? По една, нали? Да. По една да може да си ги слава в телефон. Да, да, да. Айде, бе, очете, но три, бе. Oh, the girl!
Здравейте, здравейте, пак съм аз. Готови сте да ви гледат целия свят. Но ми беше, но за малко беше. Сега, клиента стига си пързал. Аз съм цветя сега. Динджи, ай че много топло! Ай че ще откача майша с това пеш. Взем колата и тръгвам. Ай, бъде ли ваш не мен достава ръка, да родам гай. Е, там папа да ги чакам и там. Що бъчи ги чакат? Ука, гледай да нехто ръка цялата. Истем.
Te моля, три часа да чакам. Може чакаш. Ти крек да те рафти в това. Трябва чакам, а не ти трябва чакам после това. Ей, да остана. А не тук по къща сте. Тя от тук от тяло. Тя от тук ще слезе, а не. Аз тук ще горам. Лепо, да не ме. Крека, дай ги в... Аз ще ги държа. А на това да на това? Нека не ме държа. Е, не си... Само не ми казваш. Е, сега да ли? Няма да пак. Е, питай мама, тя ще ти кажа. Аз съм в клетка, нали? Ти ако си в клетка, аз съм още по голям. Ага, колко? Много сте скучни, бе, много сте малко, бе. Айде! Две! Три! Четири! Две! Шест! Седем! Просто не знае кое е равно и кое не е. Само сулю. Ти за нещо по-голямо ли си мъжа, кот си? Анечка, сега трябва да бъдете? Бяга да ви! Дядко, ще напълна стата по стата по стата. Аз ще ти напълна в друго място, като ти раут. Спрем са насам. Бука. Е, що? Чакам Янито. Е, тука не може да спрем. Отдолу? От дървото можех ти. Кой? Що казвам? Чот не щеш в предица да бъде. А друг път? Не, само така. Бъде, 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 бъде. Я да бъде бъде. Това да е спитва. Къде ти е чатът? О, брате! Къде ти е чатът? Къде ти е чатът? Чичка, бе, чичка. Ай, вижте, сега ще кака така става. Ай, чакай, много не е майлинка. Ай, чакай, много не е майлинка. Бари са наредил цял трябва музиката! Я върни тук, отпред! Отпред! Здравейте, здравейте! Може да звънни ти, няма как да звънни. Чакай, да ви да мамата, викайте отгоре, Левженко, викайте Анито, ма. Ма, знам, Анито казаха, че след долу не ще отиха върху. Ай, Копил! Ай, да! Там, мама,
Чакай, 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 Не бойтесь, все. Джачко, хоч ще... Ще ти напълна в топа. Аз ще напълна, те. Не се засилвайте. Много ще ви засила аз.
Аз я ваша вицака, няма да ми да бъдам. Курете по полицията, не ти бъдам. Директорката ще ви иде. Ана, ти ги бъдам. Има меми, къде на ръба, аз знам да палет. Снимай, дядько, снимай! Ей, ти много отпред ма снимаш! Ни пояса! Пуш ли такова? Аз ли, ти пъде с... Джачко, вари напред, че да хода по-бързо. А, ако ще я стучих, ти на четвърта. Е, къде падат, ма? Е, аз па не виждам. Да, я кажу на тебе. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Джачко, за най-добри оператор. За най-добри оператор в цяла Южна България. Тих смисъл. Е, дага, дага. Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Седем! Осем! Девет! Десет! Единайсет! Дванайсет! Уу! А, така ви иска. Джачко, снимаш мъка, си оправям рокли, да? Нямам! Какво, бле? Все ви харесва. Няма да спадам, че няма да го кандиш! Така, хоп, чека се. Аре, цеци! Пазвай правилата! Ей, ти ти ти!
малко така на първа мусицата. Ние сега трябва да бъдем. Едно! Три! Четири! Шест! Седем! Осем! Девет! Десет! Единайс! Дванайс! Това е част, който е на Санкара, е! Еми, там е класната стая! Нашата класна стая е там! Еми, няма ти никакви проблеми! Чачко, снимай! Кой? Аз съм на пълно, защото всички втората приема. Стигаш да са в някой шахта, не може да излезе. Ей, не дей! Абитюрент! Не дей, нали са абитюрент? За стълнен? Няма да кажа, ставиш! О, Кристофа, абитюрент! А? Я! Браво, дядко! Шампиона, бе! Няма страшно, ке на вас ви пуснем отделно. Къде шо? Ей, мога ясно как. Я само се обнова. А, така! И нали, те нали ма хит сам? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! Уау! Исламската фирма! Еза сме, ок, екстри! Ай, че ти си! До 12 искам да правите. И на апаратура да звъните. Хайде, четири. Виси си трети. Без много много пиши. Ако ме не е много Ани, обеша задния вход. От задния вход! Тук има ли място? Ако няма, ще ви направим, не бойте. Е, от тук. Добре. Ай, викайте. Ма дай от задния вход. Ние трябва да излезем през вратата. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайс, дванайс. Здравейте! Здрасти! Това е най-добрият оператор в цяла Европа. Номер едно е знак.